Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Разбира се, преди да започнем с разглеждането, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да шумите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И като ви го казвам да се абонирате, ето поради тази причина. Цели 48% от вас, които гледат, не са се абонирали. Като изключим тия 2% точно на половината. Така че искам след днешният епизод да видя разликата, че сме смъкнали процентите на по-малко. Единственото нещо, което искам да ви кажа преди да започна, е да ви напомня за моят промокод в WinBet. Ако желаете да се възползвате от него, може да получите първоначален бонус до 200 лева или евро, ако съответно сте в евро. При вторичен депозит получавате бонус до 50 лева, а при трети отново имате шанс да получите до 200 лева. Пак казвам, кодът важи само ако сте нов потребител. И също така, не играйте казино ако сте под 18. А сега да видим какво ще открием днес. Хора, това е макет на Истанбул. Яба! Азиатската плюс европейската част. Аз съм сега и тук на тази кула. Този макет е брутален! Никога не съм бил в Истанбул. Много желая да отида, така че някой ден ще има и влог от там. Което ми напомня да ви кажа, че в сряда в 13:00 може да очаквате следващият влог в влог канала, който ще бъде от палатките миналата седмица. Кажете, доктори, ще се оправали. Чакай да погледа растата от теста. Не, ще умре! Разтекла ми се химикала по теста. За съжаление, вау. Ще умрете? Не! Като гледате новия скеч на света на ванката, човек. Леле, смял съм сигурно 10 минути без спрямо думи. Господинов, не знам как да го кажа. Толко ли зле, докторе? Чичковите червенотиквеничков... Чичковите може ли ми кажете просто как ми е здравето? Моля ви се много. Как ти е здравето? Добре, сега за рака. Нали? Роден сте на 3 юли. Сега се бърна резултатите от теста. По-зле отколкото си мислех. Толко ли зле, докторе? Синът ми е изкарал двойка на теста по история. Леле! Учкам цяла сенца за този тест. Просто Срамота. Няма думи, разбирате ли? Безобразие! Сега да видим. Господин Иванов... Изтича ви след месец. Кое? Живота ли, докторе? Не. Шофьорската ви книжка изтича след месец. Идете да подновите инчи. Моля ви, кажете, докторе. Ей, не разбра дали ще умре този човек. Питай се да не мигаш, докато гледаш това видео. 98% се провалят. 3, 2, 1. Няма да мигам! Ааа, очите ми! Опитай се да не мигаш, докато гледаш това видео. Май не мигнах, не знам. Знаете ли, че бял хляб, прочетено на обратно, също е бял хляб? Дали бе? Бял хляб. What the fuck? Наистина. Чичка много си сладка и бих ти извел на среща. Продавачът в кварталното магазинче. Може трябва да посвалиш ни 5-6 кг. И ще си перфектна. И може би ти трябва си с 10-15 години по-млад, за да я изведеш на среща. Знам. О, благодаря ти, много мило. И аз бих приела поканата за тази среща, но малко... Си дърт! А! Миришеш! Миришеш на минимална заплата. Добре, това не го очаквах. Чури се, какво става, маняка? Ау! Когато се прибереш на село, за да работиш на спокойствие. Яба, петела! Гадните петли, от които разбира се ме е страх. Ако зодия риби, покани зодия рак на среща. И зодия рак откаже. Това означава ли, че рачо реже риба? Съжалявам, не мога, съм сериозно заедно, това ти пусти. Emotional damage! Приятели, чак сега се замислям на нещо, което имате право да му последвате.
Да чуем! Разсъжденията ми, след като чуете разсъжденията ми, имате право да ме отследвате, защото... Къде ми е ножа? Много луди човек, може да ви нарушат психиката, така както и да е, нека продължаваме. Синоптиците казват, преди когато съм гледал телевизия, казват, утре времето ще бъде ясно. Вижте, вижте как ни подготвят на друга степен интелект човек. Казват ни, че времето ще бъде ясно, а ние си мислим всъщност, че времето ще е добре. А те се застраховали, дори времето да е зле, те имат предвид, че утре ще стане ясно какво ще е времето. Нали? А ние си мислим, че времето ще бъде ясно. И като те не познаят, каква те измама? Могат да кажат, аз казах, че утре времето ще бъде ясно. Нали? Че утре ще бъде ясно какво ще е времето. Че още не е ясно, днес не е ясно. Но утре ще ни е ясно. Вече, нали, може да се самоубием. Приятели, чак... Брат ми ще ме облича. Ау! Това няма да завърши добре. Алеле, майко. Шапка. Алеле, майко. Я да видим. Добре. Като за в цирка. Психологически тест. Можеш ли да прецениш емоциите на хората само по техните очи? Това е тест за социална интелигентност. Да. Какъв е погледът на този човек? Закачлив, успокояващ, раздразнен или оттекчен? Закачлив. Правилният отговор е закачлив. А какъв а е този така? Човек? Раздразнен, враждебен, ужасен или предубеден? Враждебен. Верният отговор е предубеден. Какъв е този човек? Ревнив, уплашен, арогантен, паникьосан. Паникьосан, той е... Правилният отговор е паникьосан. Сподели, а така? Колко си познал в коментарите? Две от три! Горе-долу, добре ги познах. Боже господи! О, когато шефът е хване да снимаш TikTok вместо да работиш. О, ако искаш, полегни. Не, искам. Носилка... Носилка да ме пренесе до моя апартамент. Боже господи! О, помощ! Супер странни неща, които хората са правили, докато са играли Sims. Sims, сигурно да видим! Сигурно съм, че много от вас са играли Sims и знаете, че много от играчите изгробяват. Главното разбира герой се. Е момиче. Тя създава много интересно семейство, състоящо се от дете, майка, баща и гоблин. Тя създава гоблина гоблин. Да бъде интроверт, да не обича хората, но да обича много да рисува. След като построила къщата, тя направила и мазе, където затворила гоблина. Да, просто махнала стълбите и го карала постоянно да рисува. Той рисувал страшно много, което накарало картините му да станат много скъпи. Никой от семейството не знаел за съществуването на гоблина, освен майката. От време на време тя слизала да продаде картините и ги продавала на висока цена. Да ви кажа, за мен това си е чисто мъчение. Супер странни неща, които хора... Представете ли си сега да живеете в къща и в мазято долу да имате някакъв тайник, в който майка ви или баща ви държи някакъв човек и... Работи бе! Работи бе! Ако не знаеш откъде да излезеш, си мъртвец. Живота на слепите. Защото стълби, после дълги площадки, после пак стълби, пак... Нали? Тротинетки, да не ги забравим. Внимавай, тук не е шега. И тук той камерамена се спъна пък. Път. Това е ага. По-дългия път. Опа. Добре, че няма толкова дупки. Смешното е, че всъщност това е безопасния път, а в същото време няма нито един тротуар никъде. Другия път, нали? По който мога да се прибирам към вкъщи, е обрасвал с шипкови храсти. Нищо, ау! Община Люлин, вземете се в ръце. Типа нищо не каза. Ръсно, защото тук няма тротуари и трябва да се върви, пък това си е натоварено леко. Е, това е моя ориентир, като опра до клоните е тук и знам, че трябва да завивам наляво след опа! Свикнал съм вече да минават почти до мене колите, но то няма откъде се върви. Грозна картинка, но според мен ще просперира тая част на София. А, къде го? Да, да. Дай, мой човек. А така. Айде ми харе! А, така. Живота давай, си чочко! Ми, завива тротуара, завивам и аз. Набираме кода. Заповядай, Ачо. Я, прибра се! Най-накрая вкъщи. Тук ако не яба! Излезе... Представете ли си колко години са минали, за да го прави толкова смут?
Аз сигурно и от моя блок няма да мога да сляза с затворени очи. Wait, keep your eyes focused on the blue eye in the middle така, of your screen. And whatever you do, do not break eye contact with the blue eye. In a few seconds, but not yet, you look around at your hand, wall, ceiling, and everything will be stretching. It's literally gonna feel like your brain is broken or that you're in a dream. It's a super weird feeling, and you do not want to miss this. So just keep staring at that blue eye. If this works for you, all that you double tap the screen and hit the ball button for more crazy illusions just like this. All right, let's do this. Don't blink in 10, 9, 8, 7, Мале, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Now look around you, everything should... Holy shit! Всичко се мърда. Добре, оправих се. Май, реално като гледате в това и после всичко е така, ви се разтяга, като локум. Какво да направите, ако ви нападнат с нож? Ми разбира се, какво друго да направиш? Какво да направите? Кой нема пари? Сега ще така. Кой нема пари? Покупаш? На покупки! На покупки! Ходиме бебче на покупки! На покупки, да. Кой нема пари? Май, май, тия покупки обаче тя ще ги направи. Лайфхак. What? What? Oh, come on! Да, бе, това ако работи... Аз до сега съм се мъчил да ги ръфам като животно. Holy shit! Вече знаете как да ядете портокали. Хора, някой ме е блъснал и избяга. А така... Рип кола. Хора... Най-ги мраза тия мизерещини. В момента съм в банята и тъкмо шая си мия зъбите. Искам да видите какво забелязах току-що. Току-що. Какво? Вау! Satisfying! Братрец. Учител, когато в класната стая не е светнато. Каква е тази тъмница? Да вънка пече пука. За първи път да видим слънце, вие сте ми дръпнали щуротята. Щуротята вика! Светнете, какво ние ще спим ли, ще учим ли? Какво... Ще спят братрец. Най-вече! Леле, двама такива! Двама! Ужас, тия се размножават! Стига бе! Как е възможно това? Днес сънувах кошмар. Но сега го изживявам. За всички гледащи, които се чудят, размера има ли значение? Не, не мисля, че има значение. А какво е по-важно според теб? Техника. Има значение, нали, сега ако си под 12, нали е... Под 12? Не, 12 сантиметра. Чай, чай малко ти, къде отиде? За 12 сантиметра, нали тогава вече е кофти. Има примерно 16-17 е окей. А 12 годишни? За всички гледащи, които са... Опитва се да ни вкарам затвора, вика. Само истински българин може да даде 5000 евро за кухня и после да готви на терасата на газов котлон на кухнята. Нали? Бъди мъж и бъди само българин. Само истински... Аз ще гледам да се заключа стаята. А, така. Чакъв, никой да ни влиза, защото няма какво се обърка. Нали? Ще гледам да се заключа. Еми, welcome to Sofia. Като толкова много хора си правите разни неща с сам. Пълнозърнеста тортила, що никой от вас не каза, че е гадна? Защо? А, защо не казахте на жената? Ще ям сега, докато не свърши. Нали? Въпреки, че е гадна, няма избор. Много хора си... Ами хора, до тук ще приключваме следващия епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре.